Директорите на горските и ловни стопанства в Северо-Истока призовават хората, които се отопляват с дърва, да се запишат за предстоящия отоплителен сезон. От стопанствата в Шумени търговище отчитат, че до сега са получени незначителен брой списъци и индивидуални заявки, които са изпълнени веднага. В момента всички поделения разполагат с дърва за огрев и от ръководството на предприятието призовават хората да не чакат есента, а сега да заявят нужните им количества. И посочват, че заради поскъпването на ста се увеличават домакинствата, които отново избират отопление с дърва. Цената в стопанствата и тези в складовете ще бъде една и съща и няма защо да се чака откриването на складовете. Към момента пространствения кубик е средно 55 лева без ДДС от временен склад в гората, а на транспорт е 25-27 лева на кубик без ДДС.